Това е последното село на българо-македонската граница. В подножието на Малешевската планина, от към българската страна е Добри Лаки, а от другата страна на границата е село Дворище в Беровска община. Роднини разделени от една бразда заради някогашната балканска политика. В Република Македония и днес ги разпознават като Добрилашката махала. Добри Лаки идва от добрата земя. Лака значи остава местото, къде е покрай реката и значи е било много плодородно. Съседните села, като са били заселени, нашето още не е било заселено и от тогава вече тръгва името Добри Лаки. Лака е местото покрай реката, плодородното место. Наносите, като са били реката, като е носила, и хубавото место е Добрата Лака. Сега обработва ли се тази земя? Почти е занемарен. Не да се обработа, занемарен е. Обрасла е с тръни, няма кой. Времето тук не е спряло. То си е днешното. Но хората смятат, че никой не иска да го промени. И в това е проблемът им. Сами сте видяли на какво разстояние сме от общинския център, къде се намираме, какъв е въобще живота тук, особено през последните години. Че държавата въобще не ни обръща внимание, не обръща покрайнините, не е само за нашето село, като цяло периферията на държавата изглежда селата не съществуват. Тук идва ли някой политик, който да види какво има, от какво се нуждаете? Последните години не. Мисля, че не сме атрактивно село, малко гласоподаватели и въобще нямаме интерес към телевизия? Телевизия, вие сте първата телевизия, която ни оказвате внимание и да продължим да имаме някакви по-нататъчни изяви. Нашият екип видя, че за първи път от 30 години тук се полага асфалтова настилка в центъра на селото. Обещания и с обещания. Но ето, първото нещо при новия кмет вече пролича. Неговата активност и селото. И лично аз изказвам своята голяма благодарност лично към него, към общинския кмет господин Илиев, за това, което в момента правиме тук. И надявам се в продължение на време да направим още повече. Природата не е дарила с абсолютно всичко, но ние не можем да използваме, не знаем, не умеем как да използваме тези блага, които ни дарила природата. Дарила не е с 111 000 квадратни километра, с природа, която в Европа почти никъде няма, но виждате къде не докараха управниците през тия 23 години. От големия град Иван Димитров се връща в родното си село, за да гледа болния си баща. И остава в Добри Лаки, не само заради родителите си. Покани ни да видим колко е красиво и древно мястото, където днес живеят около 170 души и много държеше да ни покаже старото оброчище, градището. До там може да се стигне само с джип, който вече ни чакаше. Откакто го има нашето село Добри Лаки, тук почитаме Свети Атанасий, колеме редовно нашата черква Курбан. Отношението към това място е за светилище. Намираме се в олтара на някогашна черква с размери 10,50 на 14,50. Тук палиме свещи, изнася се иконата на Свети Атанасий, минават хората. Събираме в тази постройка, сме направили, защото поначало и в момента даже заваля. Винаги почти може малко да е, когато правиме тук курбана, винаги по-малко поне завалява дъждец, което ни води на мисълта, че сме на прав път. Нашата цел е да може да се направят археологически проучвания и да се установи точно какво има на това място. Живеят бедно, но са свикнали да се радват на това, което имат. Дишат чист въздух и пият жива вода от най-високите извори на огражден планина и се надяват на Божията благословия. Затова с дарение и с доброволен труд се грижат за християнските си храмове. Усилено се подготвят да отпразнуват 100 годишнината от построяването на черквата Света Троица. Сега в момента ремонтираме камбаната към храма, която е шестоъгълна и се нуждае спешно от ремонт и затова искахме преди честването да направим укрепване на въпросната камбана. Тя е излята тук в селото от майстор Рачков, роден от село
Горно Броди-Серско. Храма изографисен от Гаврил Атанасов, Беровски, монах, който е бил монах в Атон, който се освоил заната да изографисва. И всички икони, с изключение на 5, от целия алтар са направени от него. Пари за нови къщи нямат, но имат надежда за по-добро бъдеще. Надяват се да се отвори българо-македонската граница между Берово и село Клепало. Когато си тръгвахме от Добри лаки, се появи дъга, като зов за помощ и знак, че добрите им намерения няма да останат на празни.